Във Видинска област са минали всички конференции 10, остава само провеждането на една конференция в Брегово. На всички тези конференции е излъчена като кандидат за председател на Българска социалистическа партия Корнелия Нинова. До този момент продължават, разбира се, провеждането на конференциите. Решението е те да се проведат до 4 август. Има още конференции, които следва да се проведат в България, да се структурират общинските и областните съвети. Това е към настоящия момент информацията по отношение на конференциите. Ще ми позволите и още един въпрос да разширя. Днес излезе становище от областния съвет на БСП с три точки. Насочено е срещу вас, затова ще ми позволите да цитирам. Настоява Националния съвет на БСП и областното ръководство на партията да предприемат на конкретни мерки за партийно въздействие, включително снемане на политическо доверие в Филип Попов. Наясно ли сте с това решение на областния съвет? Да, наясно съм, видях го. Аз първо не искам да измествам със себе си днешната пресконференция. Ще кажа само няколко изречения в тази връзка. На първо място това като решение на областния съвет е предприето заради това, че съм участник в инициативен комитет, който подкрепя Корнелия Нинова за председател на Българска социалистическа партия. На практика, с моето участие в този инициативен комитет, аз изпълнявам решението на общинската организация на БСП във Видин, която също е издигнала Корнелия Нинова за председател. По конституция никой няма право да пречи на свободното сдружаване на български граждани за една или друга цел, на свободното изразяване на мнение и на позиции, на политики. В този инициативен комитет участват 6 председатели на общински организации от област Видин, граждани. Председател на инициативния комитет е професор Радослав Гайдарски, който е член на изпълнителното бюро на Българска социалистическа партия. И ние сме твърдо решени и заставаме зад политиките на Корнелия Нинова и искаме тя да има тази възможност да продължи тези политики, които изведаха БСП от тежката ситуация, в която беше преди това. И за това ще работим за честност на тези избори, вътрешнопартийните, и за Корнелия Нинова, която е номинирана за председател на Българска социалистическа партия. Това е съвсем накратко. Учуден съм защо ми се иска сваляне на политическото доверие. Аз като че ли съм учредил инициативен комитет за подкрепа на Бойко Борисов. Нали? Малко е странна ситуацията. Но когато ние обявихме, че ще се борим срещу паралелната държава, срещу тази структура, това разбира се, имайте предвид, че има своите нюанси в Българска социалистическа партия. По места. Виждаме вече проявленията на част от тази структура в такива опити за политически декларации. Освен това, на този областен съвет, само да кажа, тези членове, които са председатели на общински организации, те не са гласували, не са присъствали на този областен съвет, когато е станало гласуването. Други другари са гласували против това решение, така че това решение, мога да кажа, че е провокирано от председателя на областния съвет Димитър Велков и Михаил Миков. Напишете направо, че според областния съвет на БСП във Видин, Филип Попов е политически извърг, защото има мерзостта да изпълни решение на градската конференция на БСП във Видин. Да. Това е. Просто ли казвам, че според тяхната позиция излиза точно така. Той е имал наглостта да се съобрази с решенията на градската конференция. Освен това, такива инициативни комитети има и в други градове на България. Може би трябва и от тях да се снеме политическо доверие или цялата партия БСП. Но това на практика, аз се радвам, че точно те са поискали снемане на политическо доверие от мен, защото това разграничава. Те се разграничават от мен, но аз, моето желание е същото по отношение на тясното ръководство на БСП Видин. Държа да го отбележите, защото на тази среща на инициативния комитет присъстваха повече от половината от председателите на основни партийни организации в БСП Видин.
всички тези примери, които ги даде колегата Симов, те са аналогични и за Видин. Знаете ли, че там също председателя на БСП Видин и на общинските съветници във Видин, те подкрепяха бюджета на ГЕРБ при предишния кандидат, при предишния кмет, който беше излъчен от ГЕРБ. Ами, разговора, който беше и до този момент неопроверган, дори е потвърден между Кирил Добрев и Димитър Велков, видинският председател, в който се казва: аз съм склонен да се заиграем с ГЕРБ. Кой ги упълномощи за това нещо? Има ли решение на най-висшите ни форуми, на Конгрес, Национален съвет, по никакъв начин БСП да не се колаборира с ГЕРБ на никакво ниво? Има. Защо го правят това? Скрито, тайно, някакви срещи? Това е паралелната държава. Това е, която се е скрила дълбоко в целия политически живот. Сега аз искам да изразя съжаление за неадекватното, с цялото ми уважение към колективния орган, го казвам, решение на областния съвет във Видин, с това да предложи такова абсурдно решение за колегата Филип Попов, за това, че се е присъединил към някакъв инициативен комитет, при това той не е председател, нали? Там председател е професор Гайдарски. Интересно, защо не са внесли Националния съвет и Изпълнителното бюро да свалят доверието си от професор Гайдарски. Ами точно пък от Филип Попов, който е някъде в този инициативен комитет.